Второ поредно домакинство предстои за Ботевраца. Момчетата на Сашо Ангелов приемат шестия във временното класиране оборище Панагюрище. Наставникът на Врачани отново очаква труден матч. Очаквам пак труден матч. Отборе, наблюдавал съм го. Знам силните страни, защото при започването на първенството тренер беше Челико, който направи добра селекция. Методите му на работа са много добри. Продължават ги по същия начин. Добър отбор. Ангелов отправи апел към публиката. Нещо, което искам да помоля, пък който иска да го прави, да го прави. Да имаме подкрепа от публиката. 90 минути. А ние каквото трябва ще направим. За матча срещу оборище наставникът на Врачани няма да може да разчита на наказания Борислав Борисов. Нападателят е санкциониран за натрупани жълти картони. Радостната новина от щаба на Ботев е, че след изтърпяно наказание с лишаване от състезателни права за една среща, в тима се завръща бранителят Кристиян Григоров. Двубоят между Ботевраца и оборище Панагюрище е в събота, 4 ноември от 14:30 часа.